Пак повтарям, Министерството на младежта и спорта не дели грижите за децата в зависимост от етническа или религиозна принадлежност. Тоест всички спортни обекти, които изграждаме, са за ползване от всички български деца. Възможности за подкрепа на младите хора в страната, в това число и младежи от ромски произход, предоставя Националната програма за младежта. Програмите са разработени с цел приобщаване към спорта на децата и младежите без разлика на религия и етнос, откриване на млади спортни таланти и утвърждаване на толерантни междуетнически отношения. Чрез тях през свободното време от учебни занимания на децата и младежите се предоставя възможност да спортуват спортни бази под ръководство на квалифицирани спортни специалисти. В основата на политиката на Министерството на младежта и спорта за развитие на спорта на всички стои и социализацията на младсинствените групи чрез включването им в общи дейности в различните социални групи. Накрая искам да ви запозная с една нова инициатива на Министерството на младежта и спорта, която е насочена към младите хора от малцинствата и възможността да получат професия и придобиване на статут на учител-треньор по футбол. Вече проведох разговор с Българския футболен съюз и те ще участват в нашия проект безвъзмездно с 4 курса в областните центрове Видин, Монтана, Шумен и Сливен. Ще бъдат обучени около 100 млади треньори, които ще бъдат медиатори и скаути за откриване на таланти. Програмата стартира през месец юли. Благодаря ви за внимание. Благодаря ви, господин министър.